Здравейте, скъпи зрители! Аз съм Христо и днес ще ви разкажа за един тест по гражданска защита за предстоящото състезание. Тест за проверка и оценка на знанията по защита при бедствия, аварии, пожари и оказване на първа помощ. Първия въпрос. Сигнал при бедствие се подава на телефон. Винаги при бедствие, ако видим страдащ човек, горящ огън или престъпление, винаги трябва да се обадим на телефон 112. Втора задача. При сигнал опасност от радиоактивно замърсяване е необходимо гражданите да херметизираме нашите жилища и да изпълним указанията на компетентните органи, които те ни кажат. Трябва да изпълним всичко, за да може да осигурим нашата безопасност и безопасността на останалите жители. При сигнал опасност от радиоактивно замърсяване се подава с вой на сирени в продължение на 3 минути. И ако сме в затворено положение, трябва да удряме по звучащи предмети. Задължително, за да могат да ни чуят. При сигнал опасност от наводнение, гражданите трябва да се установят на високо място. Задължително. Ако сме, примерно, в гората и има наводнение, трябва да се изкачим на някое дърво. Ако сме в сграда и има наводнение, трябва да се качим на по-горните етажи, за да може да избегнем наводнението. Пета задача. Информирането за прогнозирани наводнения става чрез сигнали за наводнение, сигнал наводнение по местните радиостанции и по сирените, с които ще ни предупредят нас, жителите на България, на София и на мястото, в което е наводнено. Шеста задача. При изваждане на давещ се човек трябва да бъде поставен на земята по гръб, като главата му трябва да се намира в по-ниско положение. Седма задача. По време на първия трус при земетресение е необходимо да се укрие под касата на вратата или до вътрешната стена. Задължително, защото ако останем по средата на стаята и отгоре падне, ако отгоре се срути тавана, ние ще сме в много лошо положение. На територията на България са обособени следните сеизмични зони. Шабленска, Разградско-Шуменска, Горно-Оряховска, Търновска, Тунджанска, Маришка, Софийска и Родопска. Това са сеизмичните зони в България, които са разпределени от компетентните органи. Ако сме в планината през зимата и се разрази снежна буря, е да се върнем по познатия маршрут в изходното населено място. Ако ни завали снежна буря, градушка или някое бедствие, трябва да се върнем в изходното място. Не трябва да поемаме на където знаем. Колкото и да е близко нашата локация, до която искаме да стигнем, винаги трябва да се върнем в изходното място. При гръмотевична буря, ако сме на открито и караме колело, трябва да слезем от колелото и да се отдалечим от него, като се освободим от всички метални предмети, защото метала привлича светкавици и електрогенериращи устройства, които привличат гръмотевиците. Ако сме на риболов на брега на планинска река и завали поройн дъжд, е необходимо да се отдалечим от мястото по посока на естествената височина. Ако случайно ни завали поройн дъжд, трябва да отидем до най-близкото високо място. Така да се отдалечим, задължително трябва да се отдалечим. Не да сме близко, а трябва да се отдалечим и да се качим на високо. Промишлените аварии
са внезапни технологични повреди на машини и агрегати, съпроводени с замърсяване на околната среда, пожари, разрушения и опасност за живота и здравето на човек. При съобщение за авария с изтичане на амоняк е необходимо при изтичане на амоняк, радиоактивно замърсяване, хлор, винаги е задължително да херметизираме нашето жилище, в което се намираме. Също трябва да си сложим мокра кърпа на устата, носа и очите. Трябва да останем обаче на едно място, защото като си затворим очите, няма как да виждаме. И ако искаме да се движим и се ударим случайно, можем да загубим съзнание и тогава да се замърсим. Петнайста задача. При счупване на термометър и разпиляване на живак у дома. Ако случайно счупим термометър, не трябва да го пипаме или да го събираме с прахосмокачка. Трябва да го поръсим с живак и да го съберем с четка и лопатка. Не трябва да го пипаме с голи ръце. Трябва с ръкавици да го поръсим с сяра и с четка и лопатка да го съберем. При опасност от радиоактивно замърсяване е необходимо да херметизираме жилището, в което се намираме. Задължително. Винаги при каквото и да е замърсяване трябва да херметизираме нашето жилище, в което се намираме и да слушаме указанията на компетентните органи и да изпълняваме действията, които те ни кажат. Противогаз ДП-2 служи за защита на дихателните органи, лицето и очите на. Винаги да знаем, че противогаз ДП-2 служи за защита на лица от 9 до 15 годишна възраст. 18-та задача. За защита на дихателните органи от радиоактивно замърсяване може да използваме памучно-марлена превръзка. Винаги преди това трябва да е намокрена с вода. Памучно-марлената превръзка и респираторът трябва да знаем, че се използват за кратко време. Не трябва да ги използваме дълго. За дълго време са противогазите. За кратко време са памучно-марлената превръзка и респираторът. 19-та задача. Респираторът е средство за защита на дихателните органи от радиоактивно замърсяване и запрашеност. Задължително това трябва да го запомним. Памучно-марлената превръзка за деца има следните размери. Памучно-марлената превръзка за деца винаги е в размер 30 на 20 на 30 см. Индивидуални средства за защита са противогазите ДП-1, ДП-2, респиратор, памучно-марлена превръзка, граждански противогаз. Те са за защита, за индивидуална защита. Не трябва да се използват от двама човека, само един. Преминаването през задимено помещение става чрез поставена мокра кърпа на носа и устата. Тук не на очите, защото няма как да виждаме. Трябва да се движим ниско-долу. Ниско-долу приведени към пода. При невъзможност да напуснем задименото помещение е задължително да затворим и уплътним прозорците и вратите. Да поставим мокра кърпа на носа и устата. При преминаване през горящо помещение необходимо е да се обвие главата и тялото в мокро одеяло и да се премине задължително пълзешком с мокра кърпа на устата, носа и да си обвием тялото с чаршафи, мокри. Трябва да се движим ниско долу, защото въглеродният двуокис и диоксид са леки газове. Те са по повърхността, по тавана. Затова ние трябва да седим ниско долу, за да ги избегнем. При пожар, причинен от електронагревателен прибор, е необходимо да изключим електрозахранването и да започнем да потушаваме пожара с вода. Не трябва да изключваме от контакта, трябва да изключим цялото електрозахранване и тогава да започнем да го изгасяме с вода. На пострадал от замръзване първа степен
трябва да окажем помощ, като потопим крайниците му във вода с температура 18-20 градуса в продължение на 20 минути и след тези 20 минути трябва да изчакаме той да си възвърне телесната топлина, телесната му температура. При обездвижване е необходимо да хванем, да обхванем нараняването и 2 съседни стави, задължително. 28 задача. Ако направената компресивна превръзка се напои с кръв, не трябва да я сменяме. Първо трябва да направим компресивната превръзка на мястото, на което е засегнатото. И като се напои с кръв, ние не трябва да я сменяме, а трябва да направим стабилна надвръзка. 29-та задача. При слънчев и топлинен удар поставяме пострадалия на сенчесто място и трябва там да проветрим, да му помогнем, да му правим вятър, да може топлината малко, да не му е толкова топло. Като трябва постоянно да проверяваме дишането и трябва да проверяваме дишането, пулсът, сърдечния ритъм и дали е в съзнание. Като първоначално, преди всичко това, видим ли човек, който е пострадал от топлинен удар или слънчев, трябва първо да се обадим на спешната помощ. Не трябва да... Първо, като го видим, трябва да се обадим на спешната помощ, да обясним какво е станало, пострадали какво му е, кои сме, нашето име, телефонния ни номер и мястото, на което се намираме. Първо това трябва да правим, после трябва да предприемаме действия, но важното е, ако ще предприемаме действия, трябва да знаем какви точно действия да предприемем. Трябва да погледнем първо дали можем да направим нещо. Ако не можем, трябва просто да седим с човека, докато дойдат компетентните органи, като спешната помощ. При изгаряне с мехури е необходимо да направим суха стерилна превръзка. Не трябва да мокрим, не трябва нищо да правим. Трябва само суха стерилна превръзка. Не трябва нищо друго, само суха стерилна превръзка. 31 задача. Когато се намираме в помещения с много хора, например кина, театри и други, и бъде подаден сигнал за пожар, първото нещо, при подаден сигнал за пожар, трябва да се успокоим. Ние трябва да знаем, че ние ще излезем от това помещение със сигурност. Но не трябва да се притесняваме. След като сме се успокоили, ставаме от мястото си и тръгваме да излизаме. Като не трябва да тичаме. Трябва полека и да помагаме на хората, които се затрудняват. Не трябва да блъскаме, като тръгваме, не трябва да блъскаме останалите хора, които също искат да излезнат от помещението с пожара. 32 задача. При каква концентрация на кислород човек загубва съзнание? Човек загубва съзнание при 15% кислород. Когато 15% кислород влезнат в тялото ни, ние загубваме съзнание. 33 задача. Кои са най-често отделяните газове при горене? Най-често отделяните газове при горене са въглероден оксид и въглероден диоксид. Те са леки, те са по-леки от въздуха. Затова, когато има задимено място, където гори, те са по-леки и те винаги застават по тавана. Затова ние трябва с мокра кърпа на устата, носа и тялото да се движим ниско долу. Така, при подаване на съобщение за пожар обясняваме първо какво гори, после къде гори, след това трябва да кажем нашето име и телефонния ни номер за връзка. След всичко, като го кажем, трябва да кажем има ли пострадали, защото да знаят какво да предприемат. Паленето на огън в гората
е разрешено само на специално обозначените места за това. Не трябва да палим огън никъде близо до дърветата, до листата, защото можем и те да се запалят и да причиним огромен пожар. Това беше тестът по гражданска защита. Благодаря ви, че гледахте и се надявам това да ви е харесало.